Здравейте, с новините по света и у нас. След час ще стана ясно дали ще бъдат въведени по-строги мерки заради ръста на заразени с COVID-19. Обсъжда се затваряне на ресторанти, молове, кина, театри, училища и детски градини от събота в София, а от понеделник в цялата страна. Брифинга на здравния министър и членове на Националния оперативен щаб може да проследите наживо в ефира на БНТ. Статистиката включва все повече деца с COVID-19. Данните от столичната спешна помощ за една седмица показват над 100 случая. Според направените изследвания обаче, за сега коронавируса преминава доста по-леко при тях. По думите на педиатъра доктор Пламен Масларски, едва 3% от малките пациенти са заразени в детските заведения. Както и при възрастните, децата с имунен дефицит са по-уязвими. Бременните и новородените трябва да бъдат наблюдавани, обясни още специалистът в Денят започва. Правено е проучване на института Робърт Кох, че нямаме повишено процент на спонтанни аборти, на преждевременни раждани и на перинатални осложнения при родилките, които са боледували от COVID. 4 до 5% могат вертикално да предадат на децата и децата да се родят с COVID. И е характерно един от основните симптоми, че не се хранят и имат нарушен хранителен толеранс след раждането. Много интересно, по-бавно и затова се изисква търпение и внимание. Те трябва да бъдат под по-сериозно наблюдение, но обикновено при тях нещата завършват благоприятно. Новите случаи на коронавирус са 4201, положителни са 24% от направените 17652 теста. Продължава да расте броя на пациентите в болница. 7804 души са хоспитализирани, което е най-големият брой от началото на кризата. В интензивни отделения са 609 пациенти, излекувани са 1641 души, починали са 136. Европейската агенция по лекарствата трябва да излезе днес с окончателна оценка на ваксината на AstraZeneca. Употребата на препарата временно беше спряна в почти цяла Европа след смъртта на няколко имунизирани с него. Няма доказателства за връзка между ваксинацията и случилото се. Досегашната позиция на агенцията е, че ползите от употребата на ваксината са много повече от потенциалните вреди. След тежко боледуване от COVID-19, на 61 години почина президентът на Танзания Джон Магуфули. Той беше сред най-големите противници на вируса и отричаше, че заразата съществува в страната му. Магуфули не беше се появявал публично близо 3 седмици, а новината за смъртта му беше съобщена от вице-президента. Танзания официално обяви, че се е преборила с вируса още преди около година, а последните данни за зараза там са от април миналата година. Липсата на мерки в страната и на каквито и да е изисквания за туристи превърнаха африканската държава в магнит за туризъм. Нидерландският премиер Марк Рюте е преизбран за рекордния четвърти път. По предварителни данни, неговата народна партия за свобода и демокрация печели проведените в рамките на 3 дни парламентарни избори. Според прогнозите, партията на Рюте получава най-малко 36 места в долната камера на 150-местния парламент. Рюте е особено популярен в страната си заради подхода си спрямо пандемията. Той е начело на Нидерландия повече от 10 години и ще се превърне в най-дълго управлявалия премиер. У нас пътят към пещерата Леденика остава затворен. Движението се регулира от полиция и се допускат само хора, които живеят в района. Обилният снеговалеж вчера остави за 30 часа без достъп до града 5 служители на общинското предприятие Спорт и туризъм. Пред БНТ един от тях сподели, че въпреки ситуацията всички са запазили спокойствие. Нямаше никаква паника. Имахме храна, имахме вода, имахме вендинг машина с кафе-автомат и не беше толкова лошо положението. Проблемният участък е около километър горе от след разклона, по пътя за Делинка, след разклона за хижа Пършевица, който е за почивните станции. Там е открито поле и позволява вятъра да навява преспи. Още новини ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното приложение.
А след малко от Павлета Терзийска ще разберете и какво време ни очаква. Довиждане!